На стара песен на лихите герои ще помни старият чертога на Букулеона. Тама зла сръбница своя мъжа уби и млада стратега взе черепа на своя императора. През бурята на люта зимна нощ умре великият боец на Малта и арменските плачиста. Арменица лиха разби цел на онзи, що в златната Армения с жестоки язви волност въцари. А тя му даде пръстена от смарагда да помни дълго кървавата длана, която царът с лиха замаха отсече. И той облече пурпурни одежди, павзе корона и я сложи на безумен лопа. На стара песен лихите герои ще помни старията чертога на Букулеона. Това е станало отдавна, скъпи гости, и днес се пее само като песена. Той изпе своята страшна песена и млъкна, вгледан в царя, а Йоанна Цимисхеса се навъси, помисли парече, като го изгледа. Невесела песен, избрати, и не заслужаваш дара, щом пееш за убийство на царе, а ние нищо за това не знаем. Но аз ще ти даря това, що искаш, ти добре пееш. Весели са очите ти и обичаш своя цара. Що иска сърцето ти от мене, Вадара? И рече воен от тогава. Ако се не скъпи христоподобният, нека ми дари своя пръстена от смарагда, който стои на левия му показалеца. И царът протегна ръка. Един дворянина извади са купринена кърпа пръстена от ръката му, заби го в кърпата и го подаде на младия воина. Той го пое, сложи го на пръста си. Поклони се на царя с ръка, протегната напред и излезе. А той остана тама, все още тама. Той със своя позора. И всички до един знаеха защо се пее. Изпогледнаха се безмълвно всички до един. А той седеше замръзнало и не смееше да дигне меча и да замахне. Дори не смееше да каже на певеца: спри! И кога си воинът излезе, горчиво безмълвие смени страха на всички и никой не промълви дума. Само едина от пратениците на българския цар, заметната с мантия и овенчана с диадема стана и като погледна в тренчено в очи, Базилев се каза: Десница Божия, царю на Ромеи и Арави, княза Бениамина говори. Аз искам да излеза, за да намеря този сириеца, който изпе пред нас една ужасна песена, от която ние, тогини, малко разбрахме. Позната ми се стори този воена и трябва да го питам нещо. Пусни ме да излеза. И царът дигна десница, да махна с сърмения лентиона на пояса си. И княза Бениамина напусна пира. А тя бе вече далече, тама, дето на цевата подземните ходове в акулите на стражата, дето се бе укрила сутринта с подкупа. И тя безпаметно излезе на улицата, която води към старото сирийско пристанище. Излезе с бързи крачки и вървеше на тама, за да се смеси с тълпата и да се изгуби. В душата й гореше презрение към Оногова, когато некога бе любила до цемера
и за когото бе оценила са тежки грехове душата си. Презираше Йоанна Цимисхеса, а той бе толкова студено. И той разбра всичко. Той разбра и ни издигна меча, за да се спази от бурята на позора, за да извади очите, които го гледаха с глума, за да отсече ръците, които плескаха одобрително на песента. О, не! Друга бе станала вече Йоанна Цимисхеса и тя не го позна, защото толкова страхлива тя никога не го е знаела. Некога той не трепаше пред бурята на стръмна брана с араби или островитяни и за мъст с сурова и сигурна десница уби своя врага императора. А сега не посме. Скъпа ти е вече престолата, арменецо. Скъпа ти е престолата, по-скъпа и от честа на мъжа и императора. И във душата й възкипе бездно презрение към плахия цар. И тя се разкая, че е влизала във свещения дворец. Тя вървеше във своите черни монахински дрехи и гледаше надолу. И там, де преди години помнеше да е отивала на позорни нощни пирове във предградието на изгубените, там, при едно прозорце, все още огревано от светлика, ламяща лъчи през червена слюда, там я настигна княза Бениамина. Той извика: Царице! И тя се обърна и го позна. Във уличката нямаше никой. И там се срещнаха те, във улицата на продажните, двамата, развенчаната царица на Бизанса и князът на Преслава, чиято слава на мага и поета гърмеше ни за три империи. А некога царица още, колко пъти го бе звала тя в чертозите на своя гинекей. Но той ни една же не бе отишала, а сега идеше сама. Една негова дума бе жадувала тя като прегръдка и едина негова взора като тръпна брачна нощ. И той ни я погледна, нито и продума. А сега, сега самина идеше да я дири. Тя спре стъпки, слаба, безсилна, бледа. А после търпеливо се ослони от стената, да го погледна в болен унеса с чезнеща политнала погледа, който нищо вече не ожида. И тогава се отпаднала гласа промълви: Защо ти не дойде, светило на Преслава? Тогава още, кога душата ми бе чиста и не знаеха дори сложния чина на царски шествия. О, тогава ти биха дала съупиване и чара душата си, каквато я не знаеше още никой, и своята плъта, която още не бе разголвала мъжа. А ти идеш при мене, следа като години ме презираше, сега, когато ме отхвърлиха даже онези, които се ме стръмно задували, когато съм вече жена от улицата. Защо идваш сега? Защото е късно, княже. А той рече глухо. Като безумна говориш, мъста е помрачила твоя ума. Не съм за плътта дошъла при тебе. Във своята душевна блудница ти преле цената на цяла империя,
и преживява опасните изблици, знайни на малцина. И ето, днес отново те зведе твоята пътта, възтъгдата на суетна мъста и на злозъбо презрение. Тъсто, не надзевели още дворци и царски сплетни? Ти стоя дни и нощи в дъното на живота и оттам само своето презрение ли смогна да издигнеш? Защо се размъти твоята разума, да ти крепи още при сенки и мамливи призраци, които наново ще разбият душата ти? Нехвело дете, което не вижда смъртта та, ти още пърлиш в игра душата си на пъстри памъци. Тя тръпнеше през звъна на всека негова дума и губеше свест пред бездната на погледа му, ледена, властена и затворена. Ти бе изминала страшните пътеки и нямаше вече тайна в живота, достана за твоята жада. Ти бе изходила до едно царствата на сенката, са техните опасни стъпици и възтържени празници. Та твоята живота ти наложи да влезеш в царствата на светлика, защото ги още не познаваше. Зрела като нара, ти трябваше да капнеш от дървото. Та нима не ти тежеше, че още тежиш на своята гранка. Кога минаваше с тръпки и възтърга златните прагове на седемте греха, румена и снажна от гордостта и бързаше с лиха стъпка да живееш всичко невидимо, приказно и съблазнително, аз си казвах, тя скоро морна ще се върне. И ето, душата ти стои раздиплена пред всеки взора като свитъка. Набраздена са едри и четливи знакове. Кой не би прочела твоя позора? И днес, след семетните забои на изкусителни друмове, ти, плаха и немощна, стоиш на своя сетен кръстопъта, царица порогана. Или пустиня в живота, или живота в пустинята. А ти през ведрия ден, кога вразите ти снеха от плещите всичко лично, тръгна да мъстиш. И сега, прегърнала презрението като скъден пай на незавидна участ, ти може да се стъписаш и са горчилка в душата да се върнеш, та самоволно да подириш едницката останала пътека. Тайната на страданието или да разбиеш лоба усетните зидове на живота. Но сториш ли го и аз ще повторя словата ти. Защо тъй късно, царице? Тя слушаше отпаднала и нема и в истома падаше, за да се сепва отново при всека негова дума и жадуваше за укора и за хула, защото неведома сила разкриваше в словата му блистание на далечни пожари. Тя виждаше, озарени внезапно, по вратите на все гибелни друмове, що бе изходила душата й. И тя изново политаше в истома, и изново я сепваха езиците на неведоми червени пламъци, що озаряват далечни ледни върхове. Аз чаках от тебе будена възврата и ловех миговете, кога трябваше да разтърсиш рамене и да тръснеш презраците на всека измама.
чакаха твоя върховена мига, когато ще се сепнеш пред седната стена и ще обърнеш стъпки, защото си доловила Саламора, че всички скъдни видения се движат по стара и изтрита закона. И никоя наслада не ще ти донесе дългата ограда, която чака душата с надежда да не намери на дъното курцилка. И ти, Килна, дойди на златните потири и отрова се зеленееше на всеко дъно, да предъсетния наслада ти спре залиса на душа. Насладата на мъста не бе изпила още. И там, на дъното, ти зърна презрение. Що чакаш още? Една пътека само стои небродена и ти я не познаваше. Тя слушаше притихнала и слаба. И нова сласт на бесни тръпки обжегваше по-сгъло душата й. Но то бе друго, непознато и семетно. Във всека тръпка се разливаше огнена талаза на страдание. И тази нова мъка бе сладка до истома. И преда погледа й се разнесе с нова мъглата на това ново чувство. По снагата се познаха тръпки на мъчителна нега, а очите се склопиха бавно и морно. Ала жестоките думи на Бояна мага падаха като огромни огнени цветове и тя тръпнеше, не разбираше и мълчеше. Ти трепериш като безумна и се плашеше, че една жестока ръка посега да ти отнеме сетното. Но тя ти го отне вечер. Ти стоеше в чертога на профилородните, като отчаяна от своята мъста, а в големата пришеска горница ти изпи най-страшния потира. Презрението към всичко, що бе пострила душата ти за своя сетена жалъка пира. А некога отдавна беше то. Аз чаках да зърна избистрена душата ти и като царица да я поведа там, дето плачата, страдата и мрата са рани в душата. А ти идеш сега излишна, прахоса бисерите си, клета отфърлена скъдница, поела нищетата, защото не си искала да делиш презрението. Ти тръгна отново в стария позорен път и ще свършиш с разбита лоба в некоя стена. Или ще нирнеш в акалните талази на златния рог. Но ако моите думи извикат един ден в тебе вика по изгубеното, сама ела и ме потърси. Тя видя със свена, че душата ѝ е позорна, гнусна, изпъстрена със страшни петна от много кървави и сластни ръце. После дигна взора, пълено с отчаяние да го запита с очи. Той се бе вече отишала. Стръмната кула на блахерните се цеше причудлива сенка върху стъгдата на Юстиниана. Кога развенчаната напусна завинаги големия града на слава и хубост. И кога се понесе изтъмната и душа последите на онова неясно и съдбоносно, що се чертаеше пред погледа й в изумрудни черти, тя виде, че стъпките я носят към България, земята, която некога презираше.
И един ден, когато буря кръща се клони и изтръгваше стъбла на снежни дървета, тя усети кървава дъжда да бие през разкъсана власеница, разпътната и снега, която бе пирувала по всички трапези на греха. И видя тя изранение от хода босите си нозе, а все още далеч оставаха планините, които тиреше. Но не спре. И в мига, когато болна слабост овладе членовете й, в душата й се разпукнаха крехки цветенца на неведома пролет. На лицето й огре странна усмивка и сияние на мъченица озари нейния облика. Зоря на откровение сипеше лъчи по пътя й и тя видя забравено старото. И сети душата си друга и проломее веста за новия ден, който бе дошъл и на чито пира тя късно идеше. Много години изгуби ти по стъглите на живота, за да дириш алмази и нега, а що намери? Ти виде разсипана елея на своята лампада, разсипана пред недостойни царе и сласни велможи. А Христос те ожидаше там, на светлия брат се напира и не глеще се да те прегърне като своя невеста. Но ти остави девете деви пред прага на брачна чертога, послуша шепота на Сатанаеля и гризна се върна на стъгдата, за да купиш елей за душата си. А ето, ти сега отново идеш, но не се ли боиш, че ще бъдат залостени дверите и светлината на пира ще ти бъде отнета? Но, що? Ти пак ще вървиш, верна на една страшна върховна повеля, защото връщане нема и негли на твоя смъртен час Христос ще те целуни. Ти носиш на лицето си печата на вечния Каина, а в душата да цъпти огнената жада на Каломаина. Ти дириш княза Бениамина, но не щеш го срещна, защото го заключи в тъмниците на Нумера, далесната дума на една царица и защото арменецът се бои от неговата страшна власт над тълпите. Ала иди там, дето те мамят мъдрите върхове и снежните чуки, той и там ще те намери. Той скоро ще умре, защото зънданите на Нумера не прощават. Ала и ти не ще живееш дълго, защото в преслава има клади, меча и купринено въже. Странна участ свързат Бамина Васа, тебе, страшната блудница, са него, действения мага. В Бизанса ще умре от българска клевета, съзерцателът, а ти ще видиш смърт в преслава, проломейска повеля. И негли ще се срещнете отсъкне горе пред азарниците на алмазния престол. Върви. Ти ще намериш избраниците на княза Бениамина и пресбитера Иеремия ще те срещне като рабина на Исуса. Иди и ти ще ги срещнеш. Върви са разкървавени от тръните нозе. Живота ти раздра душата са острие на железни грабли. Върви вечертозите на своето благословение върви. Тя стъпваше като познани плочи,
от меда, за да не я памтеше жестока клетва. В душата й се разбиваха с дива лома, огромни каменни двери. И тя бързаше там, дето ледни чертози ще приотят душата и дето ще бъде ведро, лазурно и мразно. И тя ги намери. Тя ги намери. Пръснати по хрулупите на български Балкани, прогонени от живота, затворени в пустините на горест и страдание, разнасящи ни за пестери и хралупи по снежни Балкани благоуханието на своите духовни венци. Те беха като властни ангели, населяващи върховете на живота, като ангели, които внасят кървава буря в сърцата и семетен дъжд в душите на всичко живо. В тези ширни острови на съзърцанието обитаваха те, отселници и постници, изплитащи в денаносна духовна брана съдбините на света. Тя ги виде, като черни облаци надвиснали над живота, да творят в огнена дъжда мировата участ и да налагат на Вселенната в грама и светкавишни блесъци забравените заповеди на неведомия. Те беха приели борбата със себе си като страшна борба със света и със глума на уста беха напуснали радостите на живота, за да пригърнат самоволна мъка и изкупително страдание. Виде ги, изсъхнали, бледи, са огнен взор и студена душа, вървяща срещу пламъка на небесно озарение, са езика на пророци и сърце на мъченици. Виде ги и ги позна. Те беха чудотворци и царе, нищи и летописци, отселници и съдии на света. Те живееха скъдно и просто в дивите гори на тази чужда хорава земя. Орли и врани има носеха храна, а нощем зверове идваха в техните постници и не се боеха от теха. Единоношно се водеше страшна брана в мъгливата вис на планините. Бран на бесове са хора. Те живееха в доброволна нищета и духовна подвига, защото са поста и молитва трябваше да пресушат жадта на снагата, а са откровени лазура да отолят глада на духа. Тя ги виждаше срасли са канарите, като търпеливи стъпници и чоловите им коси досегаха мълните. И там, между теха, душата й се преломи. Тя дойде при теха от блескавото царство на страстта, дето по златовезъзни губери се лее вино и кръба, а многоцветни мраморни дворци крият горници на греха и наслада. Възпомена и димеха благоволни смоли, отразяващи образи на пира и разпътство. Шумеха царски одежди от куприна и лъскаха широки златни мечове. А те, непознати властелини на живота, минаваха вечер, едина по едина в своите корави дрехи от конопа и кожа, да наливат вода в кърчага от червена пръст. И тя ги виждаше да се навеждат над извора в некоя сенчаста осоя, дето ремоли бистра вода и тревата мирише на здравица и теменуга. А после пак
самотни отминаваха. Безмълни, вмислени, всеки към своята глуха пестера. А във ръците им имаше груби дренови тояги. Кръстът им бе препоясена се възе от конопа и на десното им бедро висеше оглозгана кратунка за вода. И те вървеха, мрачни и тихи, мъже и жени, старци и моми, и в теменужния зрача на вечерта всеки бързаше към своята постница, дето го чака умора на нова бран и семета на нова подвига. И в душата й ставаше тихо и светло, а цемерата на миналото бледнееше и страшната стена, години градена в душата с грешна грижа и залис, рухваше. И в полунощ тя виждаше тама, дето котловината се затваря с храсти в ширна равнина. Виждаше цела гора от мършави ръце, стрелнати нагоре за молитва. Те беха много. А коленичилите сухи тела трепереха, а планината разнасяше навред морни звуци на мъчителна молитва. Те се молиха съболежа на сърце за онези, които още тесни суетата и които още опиват багрите на венци на света на Еля. Те се молиха за многото, които не познават отеха на велико страдание, а продават за наслада и мота, за налада и мота, слава и власт, душата си за онзи, който е властника на всичко земно. И тама тя чу страшни непознати песни, от които настръхва душата. Защо те вестеха страшната участ на царе, велможни църковници, които ще станат сладка снеда на демоните в сетния ден? В тези песни се пееше за жестоки огнени тъмници на вечна смърт и за червени медни окови на пъклено отчаяние, и вестеха тези песни и пламените пътеки на Сатанаеля. Греха, мора, бран, глада, беда, ужаса и измама. И тя ги виде, студени и отречени, да се смеят на слава, власт и злато. И разбра, че тама в планините става нещо страшно, че тама се твори нова човешка участ, проповедва се нова смисъла на живота, градят се нови алтари за душата. И тя стоеше между теха, обезумела от възтърга и съостра мъчителия на слада, повествуваше за своите страшни грехове и се влачеше на колена по каменливата земя и молеше спасение от тези сурови незайници и късаше душата си от вопли. И острият писък на душата я топлеше със своите тръпки, та тя отпаднала ридаеше тихо и шъпнеше в унисон забравените молитви на детинството. И после отново разказваше с ненавист за Бизанса, дето бе грешила цело живота, за свещения двореца, който помнеше нечутите и престъпления, за златото,
накитите и алмазите, които я бяха съблазнили, за тронната слава, която бе пленила помислите й, за светната власт, на която се бе продала. Тя разказваше се ненавист за всичко, що бе ласкала, обичала и косвала с пръста некога, а после ридаеше. Късаше се от мъка, изтръгваше от главата си кичури коса и падаше ничкома в праха с кървави колени и длани. А те я отешаваха и купно с нея ридаяха и се молеха с нея. Кротко я звеха да се радва с теха и да не допуска отчаяние в душата си. И казваха й: не унивай, сестро Теодоро. И виде ги тя се радост да приемат вериги и тъмница. Съзорава очите да дотягват огньовете на кладата. Нема възтърга да усещат острието на меча по своята плът и да чакат мига, кога през задушния дима на кладата ангели ще прегръщат душите има. И там, сред мъките, тя ги биде да проповядват нова вера, една страстна вера, която учи хората да умират. Ти ще идеш в преслава, да постъгди улици и ще възвестиш края на това царство. Ти ще изобличиш разпъсването на църковници и патриарха, а отчността на боляри и сановници, предателските сплетни на воинство и вожди. Ти ще заклеймиш с хула и осъждане страха на цар и боляри, лукавата усмивка на владици и мниси, жадната страст на властници и придворни жени. И ти ще им кажеш твърдо и властно, че иде краят на това царство, че орелата от Бизанса остри ногтите си, че пъстрият преславски дворец ще стане пепел, а младият цар на България ще бъде отведена като скопец на византийския хиподрома и там ще снеме мантия и ще сложи жезъла. Ти ще възвестиш саукора към цар и велможи гибелта на едина народа и ще внушиш на всички, че верата не може да продаде царство и да подрови държава. Суя винята в измена е леност онези, чието царство е цялата земя, които живеят пръснати ни за планините и върхове. Ти ще внушиш на съдници тълпи, че онези, които те изгарят за измена, не могат да бъдат стражи на едно царство, което се продава по стъгдите на Бизанса. И те не ще оставят да говорят устата на истина и укора. Те ще те убият, защото ромейският изменник те отдавна търси. Меча се остря за тебе тука, на земята, а там, на небето, се плете венеца. Ти няма да потръпнеш от студеното острие, което ще те отдели от тления живота, защото ще идеш там, дето те чакат многото, честитите златозарните.
Върви, сестро Теодоро. Върви. Вечерта зите на своето благословение върви. И в деня, кога сетният апостола на богомилството Симеона Антипа летописеца са откъсната от огнените ножици езика, стоеше вързана на кладата там на големата площад, среди преслаба посекоха са меч една монахиня. Сбраният народ да питаше коя е тя. Не я познаваше никой, а само онзи, чието езика бе отрезана, можеше да отговори. И тогава един писец го запитал далече: не е ли тази Теофано, развенчаната царица на Бизанса? Ала вързаният не можа да отговори дори със знака на главата, защото пламъците го прегърнаха и димът го покри като позорена сива савана, изпратена от онези, които мъченикът бе презрела. Звеница. Над преспа мъдъра мрак припадна. В цар Самуилов вечер този носта приплита сивици на мътна мрачина. Там никого нема. Само млада мома стои пред окована в железо прозореца. На цара племенницата, черноока преспа, преспанска девойка. В далечна бран унесе участ цар и вожди. Та преспа е сама в царския дворец, де бдят като железни избаяния безмолвни стражи. Над извити сводове мостове дреме тма. В мътни води на жлебове край крепостния зида оглежда косера сребърен месец. Стрелкът се прилепи като смътни сънища над назъбени кули. Секаш тъмена гръма на далечни мелнични жерла буди средносна тма в ушите. По сиви камъни, потревязали плочи на стените, се отсичат черни сенки, като резаха синора. Щъла, че знае, но потайно. Големи крила страхотно пърхат над Самуилови дворци. Витая е тайна в мътна празнощ, витая е тайна в мрака и везни. А надолу в бела прашна панделка се вие стръмена път от Чуки до Клисури. Там повлекоха сенки късно през нощта и цара, и войни. Къде? Не знае никой. Може би на бран, а може би на смърт. Тъмна е в нощ, засенчена градина. И мълчаливо се разклащат кипари си върху ледни склепове на бранници, царе и вожди. Пред медена светилника стои преспа наведена. Лежи на коленете и сребро-ковано блюдо, съпосилека е вода, а над него виси кадилница. През тесни дупчици се къдри дима от измешките ми амама. Гадае преспа. И
Изплита дима, като везе на низа от жици призраци над водата. А въшеметно изтъпление дири мамата в тайнствените плетеници, лизба за бедност и неведомо. Че всяка брана е неверна и зле може да свърши, па и добре. Не знае нищо, памисъл човешка. А свива се сърце и моминско възлоковен предусец. Та двамина на бран изпрати и двамата мили, Самуила и Звеница, царя и войводата. И въцемерно предсещане се стиска сърце моминско, че може и да си не върнат вече. А после разгръща се тънки бели пръсти стара пожълтела книга, за да разтълмя смисъла на призрачни личби. Не вижда се нищо вече над водата. Замират кръгове, не трепкат талази, магията владее вече блюдото. И снима през пазлатена пръстена с каланта и бисери на китена, чака от драча донесена, дара от Звеница. И пуска пръстена в блюдото. И мигома става чудо. Два едри мехура политата от пръстена виса, да се пускат при черната точка под перваза, дето владее знаката на козирога. Двойна смърт предрича това, а броеница от мехурчета се ниже край зеленото кръпче на скорпиона, върничака на часа ще цъфне люта невера. И във бесен шемет играе сърцето на момата, че по-грозна прокоба не можа да се чака. Изневера, а после смърт на царя Звеница. О, Господи Христе, дано не стане! О, Господи Христе, смили се! Над бран на сир, след кръвна жертва, нощ повлича кървава профира. Оглежда кървава ръка виденията на отминалия ден. Пред лудостта на семетни пожари се дипли дима и праха от срутени къщи. Червени бесни пламъци бегливо греят легналите воени, едни възори ще станат пака, а други никога вече не ще пробуди тръбен рева. Тъмне е над полета, над души, че всека бран е казана Божия за люди общи грехове, че всяка бран донася смърт и са пламени езици и вести преображение на племена, народи, времена. А хиляди погиват тама, под Рума, по Угари, да никне страшна кървава пшеница. Отиват воини, разсипани след морна брана и люти битви. Не спи ницък Самуила, виси белокъдра глава, отпрена мъдра десница, но мисъл знай напари душата му. Не е мисъл за победа, от три дни празнувата победа българите, а византинците са пръснати надолу. И сега във обратена похода към родни полета
сегоне налита спокойна сън. Змия в душата му се гърче, змия на зло предвестие. Звеница цела нощ го нема. Исуя праща царът да го дирят. Отвъда е войската му спазена на стана. На вожда никой никъде не изглежда. Прибраха се войводи събраниците си. Прибраха се едина по едина. Дойде си и Радомир, сина Самуилова. Победни пълчиста да води пак ни за български полета. Дойдоха всички до едина. Останала е звеница, само никъде. И сетни мръцени гъснеят пред зори, но мрака в душата пада властно и студено. И през паплахо стъпва ни за тъмни чертози. А над душа и тегне кобна размисъл за средни носни, за средносни личби. Преплита се пред грохнала взора, профилирана зърница и купне момата по цар и войвода. Та белокъдъра Самуила сама милееше по преспа. Откак дъщеря му косара напусна България по Ивана Владимира, да занесе чара и радост в жупански дворци. Самина остана царът и само преспа му бе на ценни дни растуха. И дъщеря не би можала толкова да обикне на старини. Много обичаше Самуила преспа. А тя дохождаше вечер да разведре дните му с песен и галевна реч. Обича се го като съст баща, че кротък бе царът, а корава по сърце Аарона, баща е. Ала най-радо по звеница плетеше преспа кротки бленове. Звеница е бе легнала на сърце отдавна. А сега? Та можеше звеница само да се върне. От дни бе зърнал царът, че звеница свръща от мига на мига умислено глава назад и нерадо върви, изостава са войводите си. И тази нощ изчезна съвсем. Не се виде възстана на войводите. Не го намериха и при войските. Къде ли е? Къде се губи сега? Тък му след победата. Не склапя сина, клепачи морни, десницата трепери от люта досада. И мисъла на мътно подозрение раздира ума на царя. Изневерила е негли звеница. Изпомни си тогава цар Самуила. Често пращаше вождата свитъци от кожа до Бизанса. Но царът мълчеше. Да не тревожи в суе, преспа са недомлъвки. Че преспа да премала го любеше, а звеница бе секаш истинала от година време към нея. И сега той бе са него, вредома, през всички дни на жестоката бран. Още в деня, кога се разчу, че Базилий Византинеца води вестет пълчиста от Мусинопола срещу българи, той тръгна с царя и поведе бранници. А стома византинците минеха рупелска клисура, за да нападнат нечакано. Воински съвет сбра царът и звеница стана. Та изрече мъдри слова, за да бъде сразена по-срещен врагът.
Па и след дни, кога за да високите лобисти насипи от Беласица до Ключа, треба се българско воинство да дочака рад съобрази, сами на звеница емна наплести опасното дело и пръсна своите хора по сипи, ровове и теснини. Дъбдята и ожидата, вражи напада са копия и самострела. И само край тех бродеше денноносно, та са топла реца и верна ръка насочваше към победа нерявна рад. И чудна скоро Самуила, че воеводата разсипала византинци, като Самора приключа и Макра, та ги далека разпъдила отвъд планини и проходи. И въденя, кога се имна от останността победно ликуване, и цар и велможи чакаха звеница да се върне, та да го овенчаят със слава и почет. Сатрепета ожи да се беловласа цара, да прегърне левента и са топли сълзи на радост, да му руси лоба и ланити. И сега го немаше. Отново загриза съмнение душата на царя. Къде ли е звеница? Не е при воени, не е при вожди. И защо не изтегля още насама по-чиста? Та де сте, стама го не знаят в българския стана. Над бранното поле след кръвна жертва, нощ повлича кървава одежда. Оглежда кървава ръка виденията на отминалия ден. Зора зори и станата е отново на нозе. И черни шлемове железни отразяват безумните коси на фъркащи пожари. Наведени върби покорно слушат жестока изповеда от пърпурните лази. Ще мине ден на бран, ще стигнат клетви ледни набрази, ще погребе безчетни мъртъвци и пропукана земя. И страшната балада на огнени симуни там плахо ще разгласят разсечени върби. А догажа се смътно преспа, че звеница я некак отбегла. Но страх е бе да изповеда некому това. Кога преди години време стигнаха в преспа пратеници на цар Базилия Бизантиница, за мира да водят дума, воеводата има насаме малви нещо, а после по царска воля отиде с дарове у Бизанса. И кога се върна след месеца, прехласнато разказваше за чертозите на свещения двореца. Обсипани са профири, свила, злато, самоцветни камъни и тънки изделия от слонски зъба, тигрова кожа и сребро. И свенливо мълвеше за черните очи на Теофана, дъщеря на Никодема, царски паракимоне. Царски паракимона. Но че всичко преспа и сви със сърце. Тя му е метала взори, стръмня от желание и е притискала мургавото му тело до градта си. И дара му е дала бисерно огърлие от шията си, а светна звеница явно истина към преспа. И пращаше се търговци често, никъде послани и дарове, а преспа знаеше къде отиват те, тама, дето багъра залеза.
Луми сребърни лъчи в лазура на златния рога. И тази нощ бе верно проречена, измена, ала набране звеница и не може да изневери, че той обича цар Самуила, родната земя. Не ще го прелъсти византински разкоша и нега. От Абран не би побегнала звеница, за да очерни шлема и копия са клетва на позора. Тя знаеше, но може и това. А после? И в тази страшна зимна нощ, кога от стана се дигнаха на похода войни и цар, жестока реч изрече български воевода. По-черни са на страстната Теофана очите от мрака на ужасната измена. По-бела е плътта на топла византинка от снежните глави на родни планини. По-лихи са талазите на любещата кръва от трепета на сърце, що войни на обрани смърт повежда. Звеница, обърни на юга, там води стъпките ти златна орис. Назад върви към палеща прегръдка и към дни на семейте на живота. Върви, звеница. И той обърна кон назада. Стъписаха се врагове. Приеха го с целувка и безценни дарове. Като че сама Самуила бе дошъл да им се предава с цяло воинство. Че това злато бе оброка за главата му. А сега самина идеше. Той спре и пое дъха. А после до среднощ говори с цар и стратези. Под накитения шатър на Базилевса съскаха факли, тъсипеха блесъка по лица, пламнали от хитра злокобна усмивка. А между тех личеше младежа с загорело лице, облечена с кожена дреха на български воевода. Той бе весело и живо. Само от мига на мига, по слепото му око една зила трепваше като опърлена змия. И призови безчисли пълчиста удариха от порой към теснините на Беласица, а други пресекоха по съвета на звеница и запреки партийни друма на българско воинство. Явиха се от страни безбройни пълчиста, измамата е по-люта от храбростта. Ала на време успе Самуила да извлече войски, да ги обърне срещу теха. Но едно воинство без воз да остана, клетото воинство на беглеца, и то бе заловено. И пред очите на звеница царът ослепи неговите бранници, като стави само одноокий водачи. Да ги отведат при царя има. Звеница изви глава, не можеше да гледа. Сгърча се във мъка сърцето му и ледни тръпки побиха снага и унашка. И отрони той сълза на кръва, но късно бе да напусне вражи стана. Ръцете му притискаха лицето и от време на време нещо страшно ги разклащаше. И след победата те тръгнаха назад към бляскавия града на Константина, към шеметния брена на звеница, дето за да огледал на мъдрост на мраморно море, светнаха отдалека секаш огромни златни кажели. Кубетата на света София стърчеше гордо четворната стена, непрестъпна ни за меча, ни за подкупа, гробница на вражи царе и войни, назъбена, със светнали празнично бойници.
Те тръгнаха назада, дето лъците на захождащо слънце се ломята в многоцветни мермерни стълпове, позлатени стрехи, базалтови зъбери и мозаични плочи. Сто разкрива свещеният дворец, църквата на Балхерните, сирният хиподрома и страшната тъмница на Номера. Те дойдоха, за да занесат звена на своята позорна победа, а той, за да открие от далечни върхове на родна земя своята духовна тлена, която вербваше погребе зад крепостта огромния престолен град. И кога съзре Самуила страшната редица безоки воини, които протегаха ръце нагоре за молитва ли или за проклетие, разкластани за снежните преспи на пътя, политащи едина върху друга, минаващи са разрезани от веригите ръце по трупове на охкащи и стенищи свои братя. Кога зърнала съкатените да плачат безгласно, са разкървавени очи, в които зеят страшни червени дупки. Кога му съобщиха еднооките водаци, че пред взора на техния воевода е станало това. Той си закри очите със слаба суха ръка. Извика нещо страшно, кивна се назада и грохна като трупа. Стекоха се воини и вожди. Окръжиха царя. От гърдите им се къртеха страшни въздишки. Хлипания, плача без засълзи. Както ридаят мъже, не свикнали на плача, а из устата кървави проклетия. Кога се възправи изново, царът смогна да каже само това. Проклет воеводата от Бога и от мена, проклет да е. А после тихо рече: на преспа никой дума да не казва. И разбите от печала, те поеха друма към родината, бледи и тръпни, като се отиваха на страшния съд. А зад теха беласица сипеше снежни съспи, за да забули са леден савана и мъртъвци и живи, за да засипе стъпките на оногова, който бе ослепила родни братя по пътя към позорно щастие. Мраморен странник на трона седи. Мраморен странник не ще се пробуди. Умрел бе цар Самуила. Умрела от грижа и печал отравена. Остана празена престолата и преспа всичко бе научила веднага. Сломи се сърце моминско по ногова, когато обичаше. А той бе уморила царя и бе гледала как ослепяват силома войните му. А сега вихреше по Бизанса профирена плаща. Носеше златоковани обуща и беше в стъгдите на крепостта одежда на ромейски стратега. Той бе намерила онази, която обичаше, и щастието бе нахлуло като огнена вихара. Ще трябва и преспа да го залети от памет, ала не можеше.
В сърце кипеше люта мъст към изневерника и тя го кълнеше с омраза. Ала стихнеха ли бесни пориби, отново виждаше, че в душата й гърми дива любов към него. Любов, що не знае синоро. И политаше знала в купнежа по него и кълнеше деня, кога го е първо мазърнала. И късно през нощ влизаше на пръсти в тронния чертога, дето на талази звънтеше гласата на шепота, сричането на мрака, плахата песен на вихара. Белата и безкръвна снага се носеше в своите бели дрехи, като безплътно видение между призраците на тъмата. И падаше после на колене пред стара икона да се моли за умрелия цар и за живия изменника. А след полунощ изново вземаше блюдото да гадая. И всека нощ едно и също. Смърт на звеница. А кога минаваше край трона да си отиде, вижда се громадна сребърна сенка, сякаш изплетена от лунна паяжина. Стареца замислена на трона седеше. Той беше Самуила. Мраморен странник на трона седи. Мраморен странник не ще се пробуди. Избъднаха се тежки клетви, най-подире. Не виде щастие звеница. Дотегна му омразена пай. Евнухски хлеба да яде съвеможена базилия българоубиеца. Аромейката го не ласкаеше вече. Дума летеше ни за престолния града, че царът я обичала и стела да й дари корона на деспойна, а царицата прогонила в обител. Та звеница прибърза и отиде при Паракимомена да проси момата, но нещо бе станало вече. Паракимомена Никодема му строго рече. Не може, дъщеря ми е родена цар да я ласкае, не е изменник. Теофано за врага не пази гръд и устни. На този сто потъпка бран на чест не дава ма дъщеря. Тъй защо си нама? Ние мира сега делима са престола български. И зайници не хранима. Върви, където искаше. Широка ти е светата, ала Бизанса от днес ще ти е тесне. Измери го са опорита взор звеница. Не рече ни дума, но лъча на омраза светна в очите му. Отстъпи да се опрела бела мермерена стълпа. В душата му се плъзна амония. Душата се разсипаха по жена и ето, че безумеца никакъв ми отнема. Не, не, не сте в дама. И кръва да се пролее, все едно е чужда или моя. Ала жената никому не давама. И през нощта звеница отиде при Теофано, укрита под покривало. Тама бе императорът. Стратегата само го изгледа, пристъпи. И Саловък замаха вниза меча до Ефеса в обнажената гръд на румейката. Извика царът и обнажи меча.
Прилете хитри архова стража, стълпиха се арменци с оголени оръжия, сирийци насочиха къси копия. Звеница и базилий беха кръстосали мечове, когато взеха цара на ръце. Войводата бе уловена, на гърдите му зееше рана, острия нащупена меча блестеше кърваво из раната. Дрехата му бе оплискана с кръва, лицето бледо и намръщено, а цялото му се гърчеше от неотолена гнева. Той умре пред железните двери на онази, която бе обитала. И царът го погледна смутено. Кога се качваше на коня, за да си отиде? Лумна спомена пред обзора му, спомена за люти прежни дни. Пред очите му налете страшният бой ни за беласица, кога зърна мнозина да падат и да ломят меча. Все така. Без вика, самония на гнева, въполитнала погледа, с гърчена ръка изронила меча. И тихо рече: горко му, храбреца беше, с цар ли му трябваше меча да кръстоса? Забравена бе страшната повест на измена и позора. Забравена бе бран и царска лиха смърт. Отново снега посипа планини, врахари и крисури. Отново бели съспи грохнаха посипи и чуки. Но там бе гасната на беласица лъците в снега и ледове. Късно през нощ се явява сребърна сенка на старица, загъната в царска мантия от леда, с оборен взор. Той тихо броди с погаснали очи и търси нещо ни за преспите, натрупани край друма. Устните му шепнат нечуто, ръката му треперливо посочва юга, а от очите му капят сълзи, за да напоят ранните балкански кокичета и багрими зухари. Преваля нощ, топят се лунните лъци към азаника, а сенката минава мудно и печално, за да изгуби стъпки некъде към преспа. И казват, че това е древен от цара, защото все още воените ослепени.